Здравейте, добре дошли отново в градината ми. Днес съм решил да засадя едно дръвче и бих искал да насоча това видео към начинаещите овощари, тези, които тепърва им предстои да садят дърво. Има няколко неща, които е хубаво да ги знаете преди това. Затова тук съм изкопал една дупка. Първо за дупката, тя трябва да бъде достатъчно голяма. Препоръчвам поне 50 см в диаметър и 50 см в дълбочина. Както се вижда, лопата, както и забита, надолу има още поне на 15 см. Рохка почва. Тук в тази рохка почва ще сложа малко тор. Фосфор калий, гранулиран тор. Около 200 грама. Изсипвам ги в дупката. Размесвам хубаво с лопатата, да бъдат хубаво размесени. Са няколко думи за тая тор. Тя започва да действа след 3 до 6 месеца от поставянето й, т.е. някъде началото на вегетацията на пролет. Сега ще сложа малко пръстчица отгоре, като целта е корените на дръвчето да не се опират директно в торта, за да няма изгаряния. Ще претъпча леко и ще се включа пак. Следващото нещо е дръвчето, което сте си избрали. Всички корени трябва да се освежат, ето както се вижда тук, с една овощарска ножица. Опреснявайте абсолютно всички коренчета. Независимо, че това дръвче съм го купил само преди половин час от един разсадник, всички коренчета трябва да се опреснят. Тук използвам една помощна пръчка, с която да определя дълбочината, на която да го сложа. Някъде 2-3 см присадката трябва да бъде отгоре. Тоест в случая трябва да засипя още малко пръс. Ще го направя и пак ще се включа. Така, добавих пръс, претъпках леко и в момента може да се види, че така поставям дръвчето ще бъде някъде с 2-3 см над присадката. Така от тук насетне ще засипя на два пъти по 10 см претъпкане, още 10 см претъпкане и след това ще полея. Така, понеже съм самичък, няма кой да ми държи дръвчето, ще трябва да изключа пак камерата и ще се включа след малко. Така, изпълних следващата стъпка, засипал съм, претъпкал съм и съм оставил около 5 см място още, за да сложа още почва. Първо ще полея, ще изчакам хубаво да попие и тази пръст, която съм оставил, после ще я засипя от горе върху мократа почва. Целта ми е да направя нещо като мулч. Иначе казвам, да запазя влагата в почвата доколкото мога. Последно време е много сушаво, не вали въобще и всяка капка влага е. И така, накрая ще сложа едно колче. Ще привържа дръвчето. Колчето обикновено се слага от посоката, от която духа вятъра. Тук в моята градина е североизток. Ще привържа и толкова по това дръвче. Това трябва да изглежда финално новозасаденото дръвче. Засипал съм останалата пръст, сложа колче от страната на вятъра и с това съм приключил. Накрая искам само да резюмирам.
Значи хубава дълбока дупка, поне 50 на 50, с оглед да не се получи ефекта на саксията. На дъното и 200 грама фосфор калий тор, хубаво размесен с почва и на такава дълбочина, че да не опира в коренната система, за да се получат изгаряния. Ако сте купили овошката по интернет, задължително 24 часа коренната система да бъде накисната във вода, с оглед да се хидратира хубаво. Ако сте я купили от разсадник и ще я засаждате веднага, няма смисъл да го правите. Всички връхчета на коренната система се опресняват. Леко подрязване, докато се види бял цвят. Ако цвета е тъмен, режете докато видите белия цвят. Засажда се така, че мястото на присадката да бъде 2-3 см над нивото на почвата. Тук при мен е малко по-малко, нас на пролет леко ще разрина. Просто сега съм сложил повече пръст да мулчирам. Поливате задължително с 15-20 литра вода, поне. И това се прави с оглед да почвата хубаво да слегне, да изчезнат въздушните джобове в мястото на засаждане. И накрая едно колче от страната на преобладаващия вятър, да ви пази овошката от прекършване. Остана на пролет, февруари месец, да направя резидбата на това дръвче. Сега някои режат по-рано, аз лично го правя винаги февруари месец. Но ако дръвчето е купено по интернет, най-вероятно ще дойде вече подрязано, така че няма голямо значение. Ами, това е, което исках да ви покажа. Засадих една круша и силно се надявам да съм бил полезен на младите любители овощари, които те първа прохождат в това си начинание. Пожелавам на всички овошките им да се хванат и да ядат вкусни и красиви плодове. Ако съм бил полезен, моля, харесвайте това видео и следвайте моя канал. Бъдете здрави, приятели, и до нови срещи!